Започват новините вместе с мен Калин Иванов. Здравейте! Първо към разпространението на коронавируса в страната. 719 са новите случаи на COVID-19 за последното денонощие. Това сочат данните на сайта на Единния информационен портал. За последните 24 часа са направени 9876 теста, положителни с 7,28 на 100 от всички тестове. Хоспитализирани пациенти в болници са 2969, 284 от които са в интензивни отделения в страната. Починалите за денонощие са 40, с тях общия брой на жертвите вече е 9218. Излекувани от COVID-19 са 1068 души за последното денонощие, с което общия брой вече достигна 191552. За денонощие са били вакцинирани 4207 души, с тях вакцинираните се увеличиха до 50124, показват още данните. Изпълнителното бюро на БСП определи списък с водачите на листите за парламентарните избори, които предлага за утвърждаване от Националния съвет. Сред избраните на ръководството на левицата са икономисти, финансисти, юристи, както и други професии. Водач на листата във Видин е Филип Попов. За Враца се утвърди като водач Атанас Поп Димитров. В Монтана челното място взема Атанас Костадинов. В Силистра червените ще поведе Вяра Емилова. Очакват се сложни избори заради машинното гласуване. Това прогнозира в Доброутро Северозапад шефът на Общинската избирателна комисия в Видин Павел Петков. Преди дни ЦИК поиска над 1 милион лева допълнително за възнаграждение на членовете на изборните комисии по места. Според юристът, възнагражденията за членове на районни избирателни комисии трябва да се повишат заради сложността на работата им по време на изборния процес. Той описа колко всъщност е тежка работата в такава комисия и коментира, че заради пандемията доста хора се страхуват да работят там. Това са избори за народни представители, които също се гласува с добре познатите ни преференции. Абсолютно. Които по традиция са голям проблем за много секционни избирателни комисии, които така и за толкова време успяха да се научат как точно да отразяват преференциите в секционните протоколи. Съответно, после се получават феномени, както се казва. Получават се забавяния с обработката на протоколите, изнервени хора на опашки, да. И вече и машинното гласуване, което за много хора сигурно ще бъде доста сложно, ако не бъде проведено подробно, навременно и пълно обучение на членовете на секционната комисия. Самото възнаграждение за тези хора, за тази работа, според мен е изключително ниско и трудно мотивира по-млади, по-образовани хора да отделят 2 или 3 дни, за да участват в организацията на изборния процес. И към страната, застрахователна компания отказа да погаси кредита на убита при катастрофа в Созопол жена. Към момента дългът се погасява от 9-годишната и дъщеря. Причината е, че фирмата иска експертиза за това дали 34-годишната Юлия е била пияна. Колегите от България On Air разказват. В средата на юли 34-годишната Юлия Ангелова намира смъртта си на пътя край Созопол. Първоначално хваща такси, но слиза заради висока сметка. Минути по-късно жената е прегазена от шофьор, който избяга. 7 месеца по-късно близките на Юлия попадат в абсурдна ситуация. Жената има потребителски кредит на стойност от 27 000 лева, а изненадата за близките ѝ е, че застрахователите отказват да го изплатят. Когато тя почина месец по-късно, даже не знам дали имаше и месец, но около месец по-късно, получихме писмо от банката до наследниците на Юлия Ангелова, че ако кредита не бъде обслужен, ще стане пресрочно изискуем. Тогава вече се раздвижих и видях, че има застраховка живот. Може би след около 2 или 3 месеца отново се свързах с въпросния господин от въпросното застрахователно дружество. И той ми обясни, че към момента е поискал от ОДМВР Бургас газово-кръвния анализ от аутопсията, за да проверява дали има алкохол в кръвта. Това лично ме очуди, защото никъде за кола не пише, че като пешеходец не можеш да употребиш алкохол. Следва още месец чакане и близките на Юлия отново се свързват с застрахователя. Оказва се, че се събират още документи. Когато отидох на място,
когато ходихме с баща и брат и ние спряхме на мястото, видяхме, че мястото на удара също се пада в насрещното. Тоест тя се е движила правилно. Не знам още какви документи иска този господин и защо до момента още кредита не е платен. Задълженията се прехвърлят върху 9-годишната им дъщеря. И докато чакат становището на застрахователя, вноските по кредита се изплащат от сметка, чийто наследник е детето. Детето наследява сметката на майка си, в която все още има пари, които към момента обслужват кредита. В момента какво излиза, че дъщеря ми плаща кредита на майка си, защото застрахователя не желае да покрие. Действията на застрахователната фирма остават необясними за близките на Юлия. Не мога да си го обясня. Извива на ръце защо? Единственото извива на ръце, което виждаме, да не го плащаме ние. Тоест да не го плащат те, да го платим ние. Близките на Юлия са категорични, че са готови да търсят правата си по съдебен път. Признават и, че 7 месеца след смъртта й имат оскъдна информация за разследването. До момента никаква информация от ОДМВР Бургас нямам. Аз самия не се намесвам в разследването, независимо, че по правен член от ТПК имам такова право. Няма да се намешам. Аз съм го казал от самото начало, но и нямам ни информация какво се случва. И към нещо позитивно, кинокласиката Ирония на съдбата в театрален вариант и то премиерно първо в Видин. Идеята пиесата да бъде поставена на видинска сцена идва от режисьора Надя Асенова. Според нея творческия екип ще успее да разкаже по най-добрия начин тази добре позната история. Текстът е създаден за театър от Елдар Рязанов и Емил Брагански. Филмът е в топ 3 на светското кино и продължава да се излъчва всяка нова година в Русия, каза директорът на Видинския театър Дейвид Славчев. За първи път имам възможност да работя в този театър и много се радвам на тази покана от страна на Дейвид Славчев. Намирам един театър, който е с много добра атмосфера и първите ми впечатления са много приятни. Екипът, който е събран, според мен е чудесен и много се радвам, че имам възможността точно този текст да го направя точно тук. Искам да представя, освен Вида Пиронкова, за която каза Дейвид, и сценографа на проекта Кънчо Касабов, който е гост от Пловдив, моя милост и тези прекрасни артисти, които вие вероятно познавате по-добре от мен, а аз сега ги срещам. Много е хубаво това, че имаме шанса да работим такъв текст, проверено времето, доказан, много харесван тук. И много е хубаво това, че се изправяме пред това предизвикателство. Вярвам, че работата ни ще бъде ползотворна и ще успеем да зарадваме публиката с тази романтична комедия. Много стойностна и че ни се дава този шанс. Маринитна! Тише! Заступающим и с Василием. Чего ты кричишь? А что происходит? Мама, кто там пришел? Соседка пришла за луковицей. Что случилось? Екипа е чудесен, с много сполучливо разпределение, според мен. Наистина много се радвам, че в скромния Видин имаме възможност да направим една на практика национална премиера на това заглавие. И пак обръщам внимание, че е предизвикателство, защото когато един материал е много добър, хората го обичат, вече имат своята нагласа, своята представа, е много трудно да се направи така също толкова силно впечатление и толкова добър продукт, но вярвам, че ние ще намерим начина да разкажем тази история, тази велика история, уникална, на театрален език, още по така вкусен за публиката, защото ще имат възможност да на живото съпреживяване на спектакъла, което е различно от телевизията. И към времето, днес, още преди обяд, вятърът от запад-северозапад ще се усили и мъглите бързо ще се разсеят. След обяд на цялата страна ще бъде слънчево, топло за началото на февруари с максимални температури между 13 и 18 градуса. В планините ще бъде предимно слънчево, ще духоумерен и силен по най-високите върхове на Рила и Пирин, бурен западен-северозападен вятър. Максималната температура на 1200 метра около 11 градуса, а на 2000 метра около 4.
Над Черноморието ще духа слаб юг-югозападен вятър, който около обяд ще се ориентира от запад и ще се усили. Мъглите ще се разсеят и в следобедните часове ще бъде слънчево. Максималните температури ще бъдат между 14 и 17 градуса, температурата на морската вода 8-9 градуса, а вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Още новини на сайта ни mediaseverozapad.com. Сега Добро утро, Северозапад продължава. Останете с нас!